Здравейте хора, добре дошли в днешното видео. Правя това видео, за да ви обясня какво се случи на състезанието, което беше този уикенд, Balkan Grand Prix. И да ви информирам, тъй като доста от вас ми писаха в Instagram: спокойно, не се притеснявай, това нищо не е станало, не знам си какво, не знам си що. Искам да направя едно обяснение за всички вас, да ви кажа, че това, което се случи, аз го очаквах. По простата причина, че това състезание го направих само и единствено, за да мога след това да излизам на другите, които са про-квалификации и са в цяла Европа. Тъй като тези, които са по-запознати от вас, знаете, че от тази година, 2024, всички хора, които са с българска регистрация в Федерацията NPC, преди да излезат на про-квалификация, трябва да участват в регионално в страната, от която са, също, т.е. от България. И как решихме да процедираме ние с моят треньор, тъй като съм си набелязал 5 състезания, плюс това, което е задължителното, нали, регионалното, стават 6. Решихме да не си даваме много зор, така да го кажа, за това регионално, тъй като и треньора ми беше на мнение, че щом просто трябва да го направя, не е нужно да съм нито на първо място да го спечеля, нито да съм в топ 3, нито нищо. Просто да излезна в някаква прилична форма, да отчета номер, деца вика, и вече след това да си дам газ за другите състезания, защото малко или много аз, ако бях излезнал на това състезание в топ кондиция, нямаше как да издържа до декември, щях да изпържа 100%. А последното състезание е на 14 декември. И затова решихме просто да се явиме на това състезание, да се ява без изобщо да си дам зор. Както няколко път съм казал, дори не съм пиквал за него. Просто само последния ден заредих малко и това е. Така че дали съжалявам, не изобщо. В смисъл, аз това си го очаквах, знаех, че ще бъде така. Дори даже много си харесвам формата, в която излезнах. Ако трябва да бъда честен. И това е просто, аз не обичам да... Ако зависиш от мен, аз не бих излезнал, но просто това са неща, регламенти, които трябва да се спазват и нямаше как. Помежду другото, за другата година, ако продължава, нали, с този restriction за българите, тъй като аз до преди няколко години живеех в Испания, в момента си поддържам някакви неща и бизнес взаимоотношения с Испания, имам си жителство, там имам си документи за пребиваване в Испания, вода се полуиспански гражданин, така че поинтересувах се и мога да се състезавам там, просто за другата година, като си плащам членския внос в Федерацията NPC, просто трябва да си дам всичките испански данни и вече примерно ще се състезавам под испанския флаг. Така че, може би това беше последното Balkan Grand Prix, което правя, така че вече ще видим как ще се развият нещата на тези 5 състезания и ако другата година пак трябва да участвам в аматьорската лига, мисля, че регионалното, което ще направя в Испания, дори знам кое е, защото е доста в началото на годината, така че ще ми бъде топ. И тук искам да вметна, че цялото състезание, пътуване, престой в Airbnb, всичко, реших да го заснема, да го направя като филм, късометражен. Така че очакваме Калата да обработи видеото, да стане брутално. Той е заснел топ кадри имаме. Така че в най-скоро време ще гледате едно уникално видео. Надявам се да ви хареса и да оцените труда на момчето, защото наистина се е потрудил страшно много. Също така искам да ви напомня, че за всички от вас съм направил промокод VILAN10, който е за отстъпка на онлайн магазинът ми за хранителни добавки. Макар и кода да е VILAN10, не са 10% от стъпката, която получавате, а е изненада. В смисъл, за всяка поръчка, всеко използване на кода е различен процент. Така че може да ви ударят и 30, може да ви ударят и 15, може да ви ударят и 10, и 20. Просто е между 10 и 30%. Според зависи, избира се на автоматичен принцип, няма значение. Може да си направите покупка за 50 лева и да ви цъкне 30% отстъпка, може да си направите поръчка за 200 лева и да ви цъкне 10% отстъпка. Това няма абсолютно никакво значение от цената на покупката. Просто
зависи колко път се използва кода, всеки път се сменява отстъпката. Така че всеки от вас, който иска да опита нещата на Eugenics, абсолютно цялата гама хранителни добавки, отделно и храни, които са примерно cream of rice, увесени каши, увкусени увесени ядки, фъстъчени масла, зиро сосове, абсолютно всичко, отдолу линк в описанието или набързо ще ви го кажа vkfit.com, супер лесно и елементарно. Изписвате, влизате, търсите си каквото ви харесва, каквото ви трябва. Добавяте в количката, пишете промокод VILAN10 и ви прави вау отстъпка. Благодаря на всички, които са останали до края. Едно кратко видео. Просто исках да ви информирам, да ви кажа какво се случи, защо се случи така и че всичко е окей. В смисъл, до сега не си давах газ, от сега вече почвам да си давам газ, за да мога да издържа до декември, да си направя всичките състезания, които съм планувал. И вече, каквото този отгоре е решил, това ще се случи. Аз искам да знам, че съм дал всичко от себе си на 100%, като излизам да си харесвам формата на 100%, макар че за това съм сигурен, че ще се случи, защото сега, ако трябва да бъда честен, харесвах си формата, единствено в гърба не си харесвах, че не е толкова надран, ама е напълно нормално като за това, което съм положил като усилия до сега. Така че с две думи от сега играта започва. Чао, виждаме се в следващото видео и не забравяйте да се абонирате за канала.